Започна общинското първенство по баскетбол за ученици. Срещите се играят в спортната зала на профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов. Отборите са разделени в три възрастови групи и в двата пола. В общинското първенство по баскетбол общо 25 отбора ще вземат участие, като в различните възрастови групи ще бъдат срещнати по различна схема. В възрастовите групи 5 и 7 клас, схемата, с която ще се срещнат отборите, е 5 срещу 5. Във възрастовата група 8 и 10 клас юноши и 11 и 12 клас юноши, схемата, по която ще се срещнат отборите, е на директна елиминация, след което отново техни срещу всеки. В първия двубой от общинското първенство по баскетбол, който е част от програмата на ученически игри, тимът на профилирана природо-математическа гимназия отстъпи с 10 на 20 точки на отбора на средно училище Христо Ботев при момчетата 5 и 7 клас. Същата възрастова група, но при момичетата отборът на математическата гимназия се отказа от участие и така срещата между съставите на средно училище Христо Ботев и средно училище Козма Тричков ще определи шампиона. При девойките от 8 до 10 клас, баскетболистките на средно училище Христо Ботев победиха с 10 на 9 точки връзничките си от средно училище Козма Тричков. Победителите във всички възрастови групи се класират за следващия областен етап от игрите за 2017-2018 учебна година. Общинското първенство по баскетбол за ученици приключва на 23 ноември.